Какво мой приятел, аз съм Криси. Днес ще ви покажа как да се изтеглите Forza Horizon 5 на ваша аконт. Значи, виждате, това сега не ме интересува. За сега не. Сега отивате в Google и пишете Zamunda.com. Пишете Zamunda.com. Натискате Enter. Няма значение дали ще е .com или точка или нищо. И след това натискате Zamunda.net. Торенти. След това натискате Zamunda.net. Сега отидете на Bananation. Банани. Първо ще попита за някакъв код или потребителска или имейл. И аз се сещам, но ще трябва да го напишете. Нещо такова беше. И пишете Forza Horizon. Натискате търси. След това ще ви издадат всички тия. Но ще трябва да натиснете FitGirl Repack. Натискате го. Сега натискате пак тук. После ще ви излезе и тук вашето такова. Натискате на Dead Disk или вашия диск, натискате Download, натискате Запиши. Аз няма го натискам, защото вече имам труден. Сега натискате и тук. И това ще ви излезе. Forza Horizon FitGirl. След това го натискате. Ще ви излезе и тук едно нещо и ще ви пише окей и натискате, ще ви пише окей, натискате окей. Аз вече съм го повторил. След това, като са изтегли, натискате 10 бутон и отвори целия папка. След това натискате Setup. Натискате окей. После ще ви се пусне една мега яка музика. Нека да чува се чак. Натискате Next. Натискате пак Next. Няма значение. След това натискате папката, в която стеглите игрите. За мен е Day Games. След това натискате така, ако искате да направя меню фолдър. Няма значение. След това натискате Next. Ето, сега и тук ще ви направя нещо. DirectX, там някакви езици, 4K видеа и той. И за той няма значение. Натискате Install. И почва ви са тегли. От FitGirl Repack. Shoutout на FitGirl. Ай, чао! Ще ви се изтегли бая скоро. Не бая скоро, ще ви се изтегли след доста време. Но това от мен. Ай, чао!